Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едно странно до някъде видео. То е за одисеята с всичките животинки в нашия двор, които има. Хващал съм, както съм ви разказал, смокове тук в плевнята из двора. Котките постоянно дебнат, птиците, имаме няколко двойки. Между една и две двойки големи синигери. Червенокръсти лястовици, ще видите как строят гнезденцето си на края на видеото. Бях сложил статива с фотоапарата да ги снима. Точно под козирката, над козирката са пък къщичките на синигерите, а пък още при строежа на къщата, в аглите на къщата съм оставил тухли. Тухли такива четворки с дупчици, да могат да живеят животинки там. Влизат прилепчета, влизат връбчета, имаме една двойка връбчета, чикотките, едната ни. Казва се тигърка, калпазанче, малко сладко. Те са уядени котки и за щастие не ги убиват животните. Валял съм абсолютно така ненаранени гекони, гущери от устите им и птици. Слава Богу, това мъничкото, като го хвана сега лястовичето, го успях да го спасе. А пък синигера въобще не дойде, не можа котката да го види. Намери го подскачащ малък тук по стъпалата. Абсолютно спонтанни видя, ще ги видите. И така, то в нашия двор джунгла си има всякакви животни, вижте. Е, лястовици, това от родителите, те си патрулират постоянно, червенокръстите лястовици тук. Ето я, къде е тук лите. Ей, сега ще видите и цялата одисея хаотично заснета. Не, аз ще го повърна в къщичката. Бебе синигърче падна от нашата къщичка за синигери и сега ще го върна в къщичката бебенцето. Мило. Така. Качвам се на тавана. Качвам се до къщичката. Пипна му коремчето. Ей, тук е къщичката. Нашите снигери, те са бяха оплели. Скоро едно бебенце то загина. От тия на ето това. Ето е къщичката тук. Ето я, с малките, те са вътре, те се виждат. И това го прибираме, това сладурче вътре пак. Да си влезе. Айде да е по-разумно, защото котките щяха да ни го издадат. Ето гледката от козирката и тук си живеят тия сладури. Второ спасяване за тях сега. Едно малко лястовиче. Едно малко лястовиче, което котката хвана. Който котката хвана, дано е окей, да го пуснем сега, да видим възрастните дали ще... Айде! Браво, летна! Ужас! Точно сега излетат и котката ги чакаше под гнездото. Слава Богу, нищо му няма, успях да го спасе. Ето е гнездото тук на червенокръсти лястовици. Аз бях в туалетната, по гол задник излизам и успях да хвана котката, която чакаше тук. Набих котката и сега летят и са пожиците малките. Ох, голям зор! Спасихме го това малкото ди. Благодаря ви. И това с по-късите опашчици са малките, не се виждат червенокръсти лястовици.